Bayrak geldi, her gün üstte dalar.
bakın. Çok hızlı babaya koyun. Niye? Kız kalıptı koyuyorlar. Avarya. Çaylı. Специален поздрав за рожденничките две са. Едната е нашата майка на оркестър. Това е Бажуна. Ако обича да заповяда при нас. Честит рожден ден на майката на целия оркестър Прима. Бачона, на нашия певец, дъщерята, малката. Да са живи и здрави и винаги, винаги да е така добра с нас, с оркестъра, с всичките. И да не забравяме, че тя е родила Падарито. А Падарито е лицето на всички нас. Без Падарито сватбата не е интересна. Аз смей се малко се... Един хубав кючек, Самир кючек, ако обича Бачона, също така... Също така,
да поканим бащата на оркестъра, Мехмет Агам, да заповяда с неговата съпруга. Един хубав кючек да го изиграят двамата тука. Това са семейство за пример. Айде, момчета, Самир кючек. Айде, Вичо, айде, баща. Йопа! Thank you.
Само да се наве. Yes, sir.
sana. Alem görsünler ne oluyor ne gidiyor. Anko pek olay lan sen şey. Neyse. Yeah.
Yes, I'm a big dog.
оркестър. Стоп оркестър. Много се извинявам. Има една изненада, че ако обичате ли не да слагате пари на булката и на зете, само за 10 минути има една малка изненада от... Не знам от кого е изненадата. Само 10 минути, след малко ще продължаваме с даряването. Пастико! Абе, диджан, парадумас! Окей, шефе, няма проблем. Ех, келян ме! Няма проблем, шефе. 10 минути само! Окей, шефе. Ona bilir sen çıkın, temeli otursun insan.